Сега за една нова теория. Нова теория за гроба на Левски. Възможно е той да е погребан до Земеделското министерство в София, смята и следовател от Велико Търново. Да търсиш гроба на Апостола на свободата е като да търсиш Светия Грал, казват историците. Теориите са десетки, а новото предположение идва след документи, карти от епохата и както и от свидетелства на очевидци. Дани Глишев ни разказва тази история. Там е моста, където заптието ни пуска тримата ученика и учителя Манов. Писателят Николай Иванов е сигурен, че установил мястото на гроба на Апостола на свободата. Той цитира очевидци. Стефан Маринов, който е един от учениците, разказва спомените на свидетеля на погребението на Левски. Стефан Маринов от август 1937 са публикувани във вестник Мир. Че те са видели изкопания гроб, но каруцата идва, минава по този път и с двамата свещеници и слуги извършват погребението, но те вече изтласкани към, така се каже, изгорелия цирк, условно казано, да, нагоре по течението, те казват, ние не можехме да видим самото сполагане на тялото. Теория, история или мистификация? Урбанистът професор Минчо Ненчев вярва в теорията на Иванов. Самият аз съм абсолютно убеден, че не може да има съвпадение на противоречащи си по характер документи. Тоест, там е истината. Съвременно геодезично изследване, извършено преди месец, показва точното място на предполагаемия гроб. Като разгръщаме така наречения Хандрис, номер 446 на Обербауер от 1892 година, виждайки позицията на църквата, гробът на Васил Левски, апостолът на свободата, трябва да е бил точно тук. Но няма нищо сигурно. Самия Николай Генчев е изчислил и казва, че има 40 случаи, които тук в обособения офицерски квартал и на други места хора обявяват, че са намерили костите на Левски или предстоящо намирането на костите на Левски. Тук не го правим за туристите. Тук го правим за българския народ. Изследователите ще поискат разкопки на мястото и възнамеряват да се обърнат към Министерският съвет за разрешение. Така те искат да докажат историческото си допускане.